Здравейте! Интензивни снеговалежи, силен вятър и доста ниски температури. Такава е метеорологичната обстановка в страната днес. Затова и в почти цяла България е обявен жълт и оранжев код за силен вятър и интензивни снеговалежи. В североизточните райони снежната покривка достигна 30 см, а на запад в сутрешните часове валя интензивен сняг и на места натрупа до около 15 см. До края на деня на цялата страна ще остане облачно, студено и ветровито. Снеговалежи ще има в централните и северозападни райони, а по Черноморието заради североизточния вятър и по-топлото море ще превалява дъжд. През нощта валежите ще отслабват и ще спират. Ще продължи да духа умерен, а край морето и силен северен вятър. Максималните показания на термометрите ще са от около 0 градуса в западните райони и Лудогорието до 7-8 по Черноморието. Утре преваляванията навсякъде ще спрат, а след обед и облаците ще се разкъсат. Вятърът в източните райони ще отслабне. В петък ще е студено с повече облаци над северните и източни райони, но без валежи. В събота утрото ще е мразовито и мъгливо и на места температурите ще паднат под минус 10 градуса. През деня ще бъде предимно слънчево, но на места в Дунавската равнина видимостта ще остане намалена. В неделя ще се заоблачи без валежи, а в понеделник облаците ще се разкъсат и намалеят. Температурите слабо ще се повишат. Такава е прогнозата ни от мен, приятен следобед с Нова телевизия.